кошерката каза, с каруцата ще окъснеем. Пък и не бива да друса. Вече не разбирате, че джипката не е наша. Ми трябва им на хората. Моля ти се, челак, обади се. Добре. Ще звъня, пък ще видим какво ще кажат. Ало, ало, Тинке. Ало. Дай ми граничния подучак. Хищникът. Знаеш ли кой съм? Познавам те. В това село кооператив няма да има. В това село кооператив ще има. Кмете, по този начин ще си струшиш главата. Няма да ме оплашиш. Аз съм тръгнал по този път, още когато ти не беше роден. Тогава готви се за път. Да е хищник. Вярваш, не вярваш, това е само негова работа. Ти бързай към моста, а ние на турския път. Хайде! Хищникът, другарка. Посред бял ден, хищникът само нощем работа. Ще видим. Давай. Освен ако е съвсем побеснял. Моста!
Какво става там, байди Кодиме? Върнал си е мотора, другари капитан. Търси, разпръснете се. Не стойте на куп. Може да е наблизо. Този път няма да ни избяга, другари капитан. Завалията. Язък за момчето. Закарайте го в селото. Вакан! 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 Търси Вакан! И вика ми, ние, то си е пещера. Дълбока ли? Доста е дълбок. Има около 300 метра. И ти мислиш, че той е вътре? То се личи от кучето. Да не е луд. Има ли друг изход? Не, няма. Още като дете съм влизал.
Абе, аз съм сигурен, че е вътре. Не е възможно. Тук има някаква измама. Да не е луд да се пъкне сам в дупката. Де да знаеш, другарю капитан. Звяра преди да умре, гледа да се скрие от хората. Търси. Търси, Балкан. Търси. Вътре. Трябва да пуснем вътре кучето. Хищника ще го убие, другаря капитан. Няма да го убие. Балкан е умно куче. Нека пуснем друго куче, другаря капитан. Като Балкан няма по цялата граница. Нямаме време за губене. Трябва да разберем дали хищникът е вътре или не. Хайде, уди го. Хайде, Балкан. Симеоник. Хайде, търси. Търси. И умната Балкан. Търси. Отиде, Балкан. Не бързай. Не се знае кой кого. Хищникът не пропуща, другарю капитан. Казват, че от 100 метра кокоше яйце улучвал. Приказки. Важното, че Ибрахим е вътре и край. Този път няма къде да ни избяга. Стефане! Аз! Запейте, другарю капитан. Прати един конник за ставата да обясни какво е положението. Да почакаме още 5 минути. Балкан може да се върне. Върви, върви, нямаме време за губене. Другарю капитан. Да. Нека донесе 10 на димки. Ще ги хвърлим в пещерата и ще запушим дупката. Знаеш ли, че това е идея? Ще го принудим да излезе. Стефане! Аз! Кажи им там да донесат и димки!
Коле, не мога да разбера как те ще излезе през сифона, да не е риба. А следите? Може да са от друг човек. Ако бяха от друг човек, кучето щеше да открие следите му. А хищникът е намазал краката си с някаква неутрализираща паста, разбираш ли? А преди да влезе, защо не се е намазал? Там кучето веднага го е открило. Да, но там имало следи от прясна кръв, тях той не би могъл да заличи. Ясно е. Плувал е цял километър по подводната река и изскочил през сифона. През такъв дълъг сифон? Просто не мога да повярвам. Но фактът си е факт. Другаре майор, на мен ми казаха, че друг изход няма. Има, няма, това е той излязъл през сифона. А откъде е знал, че има такъв сифон? Ти не чете ли справката? През турско време дядо му е притежавал 5-6 села наоколо. Той си е знаел имотите. Е, много хубаво ви е метнал тогава. А вие седите и го чакате пред дупката като хайвани. Аз не ги опреквам. Това са знаели, това са направили. Той не е бързал. Чакали да падне нощта и тогава да излезе от пещерата. Но вие сте го прогонили с тия димки. Не бой се, моето момче. Аз не съм лош човек. А-а-а! Чакай, де! Виж какво е лошо дете си! Чакай! Мама! Защо бягаш от мене, а? А, тихо! Тихо! Това е всичко, което намерихме в реката. Отрова. Експертизата ще установи каква е тя. Фотографически микроапарат. Добра изработка. А къде е микрофилма? Изпратихме го в София да го проявят. Добре сте направили. Това е работа за специалисти. Да. Ключ. Къде го намерихте? В тока на обувката. В тока на обувката. Това е вече работа. Ключ. Всеки ключ има ключалка. Всяка ключалка дом. И всеки дом собственик. Разбираш ли? Разбирам. В България има няколко милиона брави. Ще има да си отключваме и заключваме, докато сме живи. Английска консерва. Искаш ли да хапнеш малко? А, не. Нямаш представа колко са вкусни. Май, неща. Не бой се, не са отровни. Не. Така. Ако съдя по автомата, сега той е само с пистолет. Значи, стигаме до следното заключение. Хищникът може да е безумно смел, може да е хитър като лисица, може да е жесток, но не е умен. Най-малкото хладнокръвен и предвидлив. Този ключ сигурно му е бил жизнено необходим, а той го е забравил. Значи липсва му разум и съобразителност. Изглежда, че той наистина е само хищник. Има ли някакви происшествия в района? Никакви. Съвсем никакви? А да,
Сутринта се обадиха, че някакво козарче не се е прибрало. Та или? А козите? Какви кози? Ами тия дето ги е пасло, разбира се. Чакай, как беше? А да, стадото се е прибрало само в селото. Кое е това село? Сухово се казва, на 200 на километра. Веднага джипката и милиционерското куче. Това ли е най-доброто куче? Най-доброто, което имаме. Но не е като Балкан. Балкан беше куче веднъж. Удушил го е като зайче. И защо? Сигурно заради храната. И за да не го издаде. Аз на този звяр му обявявам война на живот и смърт. И няма да мръдна от тука, докато не го удуша. Следите се губят. И кучето се върти все около това място. Много естествено. Още едно доказателство, че престъплението извършил именно хищника. Той отново се е намазал краката с неутрализираща паста. Вече много неща ми стават ясни. Ето моята хипотеза. Защо хищника носи ключа в себе си? Защото, навярно, стопанина на тази къща не живее там. Инак той би му отворил сам. Трябва да проверим кои къщи са без стопани в момента. Освен това, разбрах, че около града има хубави овощни градини и лузя. А между тях пръснати кьошкове и малки вили. Какво по-добро скривалище може да се намери? Има логика. Но защо смяташ, че той се крие непременно в тези лузя? Кьошкове има и другаде. Защото той се движи именно в тази посока. Към вътрешността на страната. Сухово е само на 20 на километра от тук. Ясно. Утре ще блокираме лузята и почваме да претърсваме вила след вила. Само това не бива да правим. Той не се крие там. Първо загубили ключа. Ако има поне капка разум, ще разбере, че ние сигурно сме го намерили и ще бяга от тази къща като от огън. Защо ти е тази хипотеза? Нали все пак тази къща има стопанин? А той познава хищника. Ако вдигнем по-голямо лилия, може да се оплаши и да не избяга. Коле, майче от тая туфа ще изкочи заек. Ей, тъс.
Майче, мой ред е. Не е твой, но както и да е. Тази е 11-та вила. Едно и едно, две. А, Б. Б като бомбата. Излезе ми късмета. Хайде, върви. Ако и тука не излезе нищо, поне ще надумкаме зайци и за живите, и за умрелите. Тука е като развъдник. Чия е тази вила? Насвесен човек, Думанов. Подпредседателя на Офието. Не ще да е беден. С какво се занимава? Адвокат, сериозен човек. Пък и сече му пипето. Царя по докладите, речите. Без него нашия байство е ни загубен. Превъртя! Превъртя като в масло. Ей, да не се шегуваш. Каква ти шега, бе, коле? Знаеш ли как съм се чувствал там? Все чаках някой куршун да ми се забие в малкия мозък. Като че ли имаш голям. Напразно си се страхувал. Хищника го няма вътре. Де да го знаеш, от него всичко може да се очаква. Думанов, какво става с държавния заем? Ние сме на последно място в окръга. Преди малко ми се обадиха. Знаеш ли как ме сграха? На себе си да се сърдят. Дадоха ни много висока контролна цифра. Ти ме саботираш, бе, Думанов. Ми саботирам ти, разбира се, искам ти седна на мястото. Мислиш, лъжа ли е? Горе ръцете. Пешевски, що за шиги? Горе ръцете. Що за безобразие? Какво става, бе, другари? Да не сте полудели? Спокойно, бе, Свене. Хванахме класов враг. Що за безобразие? А това за какво ти е? Имам разрешително, вие ми го подписахте. Изобщо питам виж какво право. Когато му дойде времето, ще ти обясним. Поди го. Слушам. Кога познавате Ибрахим Ахмедов? Не мога да си спомня, но много отдавна. Кога го видяхте за последен път? Майче беше през 45-та по време на Народния съд. Аз му бях адвокат тогава. Това знаеме много добре. И даже успяхте да го оправдаете. Той беше невинен, господин следовател. Задачата ми не беше чак толкова трудна. И за тая лека задача колко ви плати? Не мога да си спомня. Добре, аз ще опресня малко вашето обремене на памет. Той ви е набрил 2 милиона лева, част от които в злато. Това са измишлятини. Нима. И аз си помислете хубаво. Донесла ги у вас жена му под разписка. Щом вярвате на женски приказки. Това си е за ваша сметка. Тия пари нема са за моя сметка. И това ли е измишльотина? Мислете както искате, то си е ваше право. А тия жълтици нищо ли не ви напомнят, а? Тия пари съм ги събирал цял живот. Помаците често плащат в злато. Мъчно е да намериш помак без жълтици. Без лъжи, Думанов. Тия пари сте получили от Ибрахим. Ето и неговата разписка. Той я подписваш ли е? И те да е. Това не е основание за арестуване. Основание, Думанов. Защото сте злоупотребили с вашето служебно положение. Приемам да отговарям за това. Не, ще отговаряте за по-тежки престъпления. Още веднъж ви питам, кога видяхте за последен път Ибрахим? Вече ви отговорих на този въпрос. Думанов, ви отново лъжете. Разберете, така отежнявате още повече тежкото си положение. Казах ви каквото имах да казвам. Ние знаем, че сте давали вашата вила за скривалище на Ибрахим. И не веднъж. Празни приказки.
Не са празни приказки. Ние ще направим мощна ставка с Ибрахим. Господин следовател, не се опитвайте да ме шантажирате. Забравяйте, че аз съм юрист. Добре, направете очна ставка. Аз ще го изоблича в очите. Този ключ ваш ли е? Де да знам, ключ като ключ. Съжалявам, Думанов, но не е ключ като ключ. Той отваря вашата вила, а ние го намерихме у Ибрахим. Възможно е, всеки може да вземе отпечатък от ключ и да си го направи. Това ли е всичко, което имате да ни кажете? Да, това е. Затворете го в единична килия. Пълни са, другар майор. Добре, вкарайте го при ония смахнатия. Слушам. Подценихме го. Ударихме на камък. Хитър е мръсникът. Там е работата, че Думанов познава по-добре от нас хищника. И знае, че той в никакъв случай няма да го предаде. Оттам му иде и целият кураж. Може и така да е. Здравей, бе, Аркадаш. Гледай си работа. Професор. Трябва да знаеш, братле, че тук всички сме равни. Общо спим. От един казан едем. Ти. Аз. Пак ти. Аз. Как се държи Думанов, другар капитан? Хитрува. И ти, бе, Вайнстайн, не може ли така да подушиш, че около тебе се върти враг? Усещал го аз мръсникът, ама не можах да го ловя в нищо. Използваше се някак тъй по-адвокатски. Ама голяма риба излезе, а? Голяма, ама за голяма риба, голяма стръв. И за какво си тук? По погрешка. Каква погрешка? Еми, по погрешка. Бях тръгнал да се поразходя малко до Истанбул. А пък да взема да си забравя паспорта у дома. Съвсем случайно, разбира се. А пък уния граничарите взеха, че направих от тая дреболия капитален въпрос. А вие? Аз пък по недоразумение. Ако ме питаш мене, целият той пиклив живот е едно недоразумение. Еми, ето, взими мене. Бивш офицер. Два ордена от войната. А да взема да лежа тук с някакъв провинциален ментържия. Не, тук, че те изядох. Бавим се. Много се бавим. И птичката може всеки момент да излети. Другар полковник Думанов няма да проговори. Той е опитен юрист и знае докъде стигат нашите възможности. И колко пари струва доказателствата, които имаме. А трябва да проговори. Друг изход нямаме. Знам, че нямаме. Пътищата опряха в него и се затвориха. Измислете нещо. Ако трябва, рискувайте. Ако хищникът ти сега избяга, ще бъде срам за нас. Кога мислиш да тръгнеш? Още тази вечер. Добре.
Тръгвай. Макар, че не знам какво да правя там, освен да бие киклици. Строежът как върви? Почти е готов. Добре. И дръж връзка с мен. Протестирам, господин следовател. Може ли да се спи без завивки? Нощите станаха вече съвсем студени. Сега ти шият юргана. Остават още няколко бода. Не се шегувайте. И до кога ще ме задържите в този арест? Това е беззаконно. Докато проговориш. Нямате право. И доведете ме най-сетне, Ибрахим. Очната ставка ще докаже, че съм невинен. За съжаление, Ибрахим не избяга. Хванахме само вещите му. Виждате ли? Тогава с какво право ме задържите? С правото на доказателствата и уликите, които имаме против тебе. Всеки съд ще се изсмее на подобни доказателства. Не всеки. Има само един начин да си помогнеш. Като кажеш къде е хищника. Но аз не знам къде е. Може би друг знае. И ти ще ни кажеш кой. Но той сигурно е избягал отдавна зад граница. Толкова по-зле за тебе. Тогава ще плащат тия, които сме хванали. Ами защо не ме пуснете да го потърся? Зад граница? А защо не? Вие там не можете да отидете, но аз мога. Толкова ли глупави ти изглеждаме, Думанов? Аз не се шегувам, ще го намеря на всяка цена и ще го доведа тук жив или мъртъв. Няма да стане. Сега имаме поне едно пиле, искаш да останем и без него ли? Заклевам ви се, че ще се върна. Оставям тук жена и две деца, оставям имоти. И да не го намеря, пак ще се върна. По-добре да не говорим за това, Думанов. Няма да стане. Ти само търсиш предлог, за да се измъкнеш. Щом не рискувате, няма да спечелите. Това не е риска, глупост. Пък и аз нямам право на такъв риск. Изведете го. Свържете ме с София. И какво стана? Не се съгласиха. Мисля, че ще избягам. Глупаци, бе. Не си знаят интерес. Голяма работа. И без това за какво си? Но аз наистина ще го доведа. За мен няма друг изход. Важното е да се решете да ме пуснат. Щом са толкова с много гяволи, дека си останат пръст в устата. А пък, ако се хванат, ще черпиш някой ден за идеята, а? Беглец! Обескирай го. Няма нищо. Води го. Господин капитан, нямам право да говоря пред вас. Много ви моля, извикайте американски инструктор. Смятате за унижение да говорите пред мен? Съвсем не, господин капитан. Моля да ми простите, но такива инструкции имам. Тук сте на наша, а не на американска територия. Простете, господин капитан, но ако не спази инструкцията, може и двамата да ни накажете. Американският офицер е в селото. Може да не благоволи да дойде. Не. Ще дойде. Кажете му, че има новини от F3 и ще дойде като пожарна кола.
Всички питат за американски офицер. А ние? За какво сме тук? Да пазим портрета на краля. Как сте, приятели? Благодаря, добре, господин майор. Къде е беглеца? Кой сте вие? 1821 от база Иглика. Кажете парола. Ред Стар заминава в полунощ за Казабланка. Джордж. Yes, sir. Подайте му стола. Почнете от начало. С сода или чисто? Благодаря ви. Там е цялата работа. Ибрахим още не се е върнал. Не може да бъде. И нямаме никаква вест от него. Лошо. Наистина лошо. Вие трябва да си върнете още тая нощ обратно. И да го намерите на всяка цена. Ние ще ви дадем два паспорта. Отлично подготвени. Няма да ви бъде трудно да минете с тях през някои от граничните пунктове. Аз не мога да се върна обратно, господин майор. Не ме познават и децата и ще ме пипнат още след първата крачка. Да. Прав сте. Та е верно. Но как да го намерим? Не знаю, господин майор. След като е загубил ключа, наверно отишъл при някой друг. С колко души имате връзка? С мен са 12. Трябва да го намерим на всяка цена. Без него сме като без ръце. Това не е точно така, господин майор. Не зная какво ви осведомявал Ибрахим, но фактически душата на цялата организация съм бил аз. Именно аз събирах материалите, аз ги обработвах, аз ги пресявах. Ибрахим беше чисто и просто един куриер. Малко прекалявате, господин Думанов. Без смели и решителен човек като него цялата организация е загубена. Сега няма да споря по този въпрос. Въпросът е как да помогнем на Ибрахим. Добре. Тогава ще пратим друг човек. Вие напишете всичко, което знаете за нашите помагачи. Имена, персонално участие, пароли, връзки, запланувани акции. Трябва да се действа незабавно. Джордж. Yes, sir. Изчистете масата. Дайте му хартия. Вие напишете всичко, което знаете. А вие, Джордж, ще му правите компания. Аз трябва да се свържа с центъра. Готов ли сте? Да, господин майор. Добре. Да видим какво ще каже шефа. Той тук ли е? Да, тук е. Дойде специално за вас, господин Думанов.
Какво значи това? Това значи, че не си толкова хитър, колкото си мислеше. Ти си на българска територия, Думанов. Всичко това устроихме заради теб. Не може да бъде. Но е така. Всички тези хора тук са мои помощници. Капитан Начев, отведете го да си допише мемуарите. Слушам, другари майор. Моля. Здрасте. Здравей. Доста получихме. Организационната структура на бандата, числен състав, запланованите акции. Но най-главното още не знаем. Къде е хищникът? Другар полковник, ако ги арестуваме всичките наведнъж, той ще увисне и ще се изрови от земята сам, като картица. Какво ще кажеш за тая блестяща идея? Наистина блестяща идея. Но надали е практична. Хищникът не е картица, той е хиена. И няма да усетим как ще ни се измъкне. Имаш ли някаква хипотеза? Няколко, другар полковник. Прибавяйте към тях още една. Ако аз съм ранен, къде би могъл да отида? Естествено, при човек, който би могъл да ми окаже медицинска помощ. Да, но между тях няма нито един лекар. Може да не е лекар. Може просто да разберат медицина. Проучете досиетата, но побързайте. Нямаме никакво време. Ей, Сватанак! Де е на Апостол кръчмата? Ей, отстрещата. А, благодарим. Хайде. Стой, Берчо. Не наиграл се, бе. Пойто и чудо, кой е тази скорост, бе. Бабреко отиди. Сега. Добър вечер. Добър вечер. Добър дошъл. Добре, заваря. Постоле! Сега. Шефе, я дай една пълбачка вино, ама от той дето ти сам си го пиеш. То, моето е малко кисело. Твоето кисело? Цената. Идеал, ти няма да ме учиш на некво да пие и кво да не пие. Ами, дай половинко от твоето. Гледай какво се мъте. Дай, бе, не шо флянква, бе. Готова? Наборе, ти ли си? Май не те познавам. Верка, яеш? Ти не си ли от 16-ти полк, фелшер? Аз съм. Как не помниш? Аз съм идвал при теб, Митков и Шека, от Овча могила. Къде ще ме помниш? Аз тогава бях окръставял като циганско магаре. Ти ясла един и двама ли бяха? Те краставите бяха повече от мухите тогава. Аз ми една чаша ла се чукнем.
Бойни другари лесно не се намират. А? Айде! Постол Евтимов. Постол Евтимов Михайлов от село Лясково. Спеше горе. Долу. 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 Горе другия. Георги. Гошо. Оне, виж как те помня. Глега, постоле. Хайде. Виж как да седим баше във вашата. А на здраве. А на здравечка. Абе, ми ти как успя да измъкнеш от другачата това крачме? Като бомбоне. Ми, пострадах от войната. Я гледай. Виж ми крака. Виждам. Така си. Имам да плащам две ръки. Две ръки. И вчера една? И вчера. Три. Платено. Две. Платено. Кое е платено? Вчера? Вчера. Толкова. Вчера ще ръкия? Тя вътре. Аз благо. Айде да. Ти какъв си сега, бе? Много пари, бе. Ето е. Търчи лъжи. С яйца търгувам. Ама кой продава си яйца? Селския народ стана голям дявол. Сам си ги ручи. Е, така трябва да бъде. Нали сме уж работническо-селска класа? Слушай, аз съм чувал много за тебе. Разправят, че ти си правил най-хубавото винце в цялата околие. Ами, щом разправят? Та, ще направим с тебе една хубава сделка. На мен ми трябва на буренце хубаво вино. Тъй 100-150 кила за генерал Харизанов. Кой е нашия? Нашия генерал? Нашия дивизионния, Щерка жени. Така ми е поръчал. Ще ми намериш едно хубаво винце, за цената няма значение. Абе, то не ми е дип за продана, ама... Абе, нали виждаш каква е парата сега? Не знаеш кога ще гръмне. За нашия генерал, знаеш, бе? Господи! Сега! Ще видим. Чакай, бе. Абе, ще видим, бе. Абе, имам колкото да поддържам клиентела. Ще беше, постоле. Ще уредим, бе. Кой плаща? Майсторе, ела тука. Сега. Ето бихме от Заека, помните? Гората на Вълчева, гората на Ей, постоле, налей още едно литро от хубавото. Ама хубавото вече свърши. Свърши. Как така свърши? И на тази ли ще уча, ще отиш долу в мазата и ще налейш. Къде? Моля се, мой приятел, как ще отидеш без пиене? Добре. Ама я ще дойда с тебе. Не може. Не може. Дай видя моята бъчичка. Казах ти, че не може, бе. Там, дето държа стоката си, аз хора не пущам. Не пущаш? Знам те, аз що не пущаш. Да не видя как го кръщаш. Ой, Йорда, не кръщается. Голям гял си, постоле, ама я съм старейчар. Остоле, сипи още едно вино, бе. Остоле! На здраве за бойната дружба, за картечарите. О, на
боре. Аз забравих да видя коста с моето мерцедес отвънка. А, мерчо! Хайде, стига, стига, прави. Файром, хайде, прави. Файром! Хайде! Абе, наборе, тъй, тъй, ако сняхаме, няма ли се намери ноли гло за мене, така? Абе... Ти знаеш, при мен всичко е питоплатено. Аз сега да, няма да спорим, да. Аз сега. Вземи палцото, вземи. Добре. Виж го. Хайде, който и винове много кисел. Уф, къде? Сам. Чакай. Опа! Ага, браво е. Тука като хотелче. Добре да е. Кво ще говоря, бе? Много. Е, айде тогава лека нощ. Лека нощ. Хостоле, утре ще товарим. Ама ще товарим, бе? Ще товарим, бе? Ама от хубавото. Ама от хубавото, бе? Що да не се разхълца нещо, генерало. Айде, дай си ръката. Айде. Наборе! Оу! Ама ако ми дойде нещо зорно, ще ска. Бе, Ей, она врата и в двора. Ей, ко беше той твоето вино, човеку? Айде лека. Айде.
убивай! Не го убивай! Какво правиш тук, бе? Ще ми задвижите семейството! Молите се, бе! Молите се, бе! Ибрахим! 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 Молите се, бе! Ти си му бе, той джинге! Щом се свести и веднага ще вдигне врява! Ама не се бой! Не се бой, той не те видя! Той ще каже, че аз съм го ударил! Аз съм го ударил! Как ти си го ударил? Ами ей тайна, чул съм шум, слязал съм в мазето и като не съм го видял в тъмното, кой е помислил съм, че е крадец. Вята работа! Молете се, бе, молете се, бегай в текето, в текето, скри се, утре вечер ще ти донеса храна и, и през границата. Познах се в тъмното, другаро. Помислих, че е крадец и... Къде е сега? Ето, в стаята. Още ли не е дошъл съзнание? Още. А защо не извикахте веднага лекар? Еми, нямаме в селото. Чакам да отворят пощата. Щях да извикам от града линейка по телефона, ама... Белезниците! Наборе! Наборе? Така... Нямаш представа, Коля, как ме цапардоса с дървото. Ако беше друга глава, щеше да се пукне на парчета. Точно това ти се е падало. Както изглежда, ще се прости с една от звездичките, старши лейтенант Бомбов. Защо бе, Коля? Знаеш защо. За превишаване на правата. А как разбра, че хищника е в текето? И как? Припаднах само за миг и чух всичко, каквото си казах. Мани, мани, добре, че ме измъкна от мазето. Ще видим тая работа, лейтенант. Исках да кажа младши лейтенант. Младши лейтенант, ама младши лейтенант разбра къде е хищник. Ако фейкъл, по-добре хищ да не се явяваш пред полковник. Не, там е в текето.
Ясно ли ти какво трябва да правиш, Думанов? Ясно. За нас е най-важно той да се предаде жив. Друго не искаме от теб. Добре. Макар, че не знае как да приказвам с този звяр. Тръгвай. Си ме предал. Стой, Ибрахим. Моля ти, Ибрахим. Моля ти, не дей. Ти ли ме предаде? Не аз, Ибрахим. Ти си виновен. Забравял си ключа в обувката и те по ключа. Са ме пипнали, а? Ти си ме предал. Не съм, Ибрахим. Откъде да знае къде си? А те откъде знаят, а? Представа нямам. Подуши ли се ти някак? Лъжеш ме, мръсно животно. Децата си се кълна, Ибрахим. Какво искат от мене? Иска да се предадеш, казват, че не бивало да се пролива повече кръв. Много искат. Върнеш обратно и ще поискаш да дойде при мен главният им началник. Само с него мога да преговарям. Добре, Ибрахим. Ще им предам всичко дума по дума. Върви. Хайде! Чакай! И без оръжие. Иначе веднага ще го застрелям. Само с главния им началник мога да преговарям, казва. Благодарим ти, Думанов. Заведете го в колата. Хайде. Аз тръгвам. Коля, ти лут ли си? Той ще свърши. Искаш да се откажем от него, само това няма да стане. Няма да ходиш никъде. Аз ще отида. Тук аз заповядвам капитан Бомбов. Коля, нека отида аз като на брат ти се моля. Не може, капитан Бомбов. При нас началник отговаря за всичко. Коля, ще излъжи. Възможно е, но тебе ще те излъжи по-лесно. Веднъж вече отнесе боя. Аз съм обявил война на този тип. Дай го на мене да му покажа кой е капитан Бомбов. От това ме е страх. Заповедта е да го заловим жив. Добре, обещавам ти, ще го оставя жив. Но нека отида аз. Това не е човек, а звяр. Нямам сърце да те пусна. Достатъчно, капитан Бомбов.
Аз и без това знам, че ти си чудесен приятел. Ако стане нещо, жив ще го изям. Имаш ли оръжие? Нямам оръжие, Ибрахим. Ако беше въпроса за оръжие, щяхме да докараме топ. И щяхме да те погребем под развалините. Какво искате от мене? Да се предадеш жив. Той. Жив да се предам. И ако се предам, какво ще ми обещаеш? Правосъдие. Ти за луд ли ме смяташ? Правосъдие. Значи да ме обесите като куче в задния двор на затвора. Това ли ми обещаваш? Всичко зависи от теб, Ибрахим. Не ме лъжи. Ибрахим няма да умре като куче. И трябва да знаеш, че Ибрахимите са владеели цялата долина на Ючурма. 6 български помашки села. Кракът ни е стигал до Виена и Триполи. Това ти разбираш ли го? Ако не се предадеш жив от тук, няма да излезеш. За тебе няма друг изход. Няма друг изход ли? Горе ръцете. Казвам ти горе ръцете или ще стрелям. Обърни се! Слушай сега. Ще вървиш една крачка пред мен и ще ме прикриваш от своите. Ако се измъкна жив от обръча, ще ти пожаля живота. Нещастник. Тръгвай!